Здравейте, мили хора! Днес искам да ви споделя за още едно възприятие, което при мен имаше огромно значение, свързано с моето изцеление. И то е свързано с нашето постоянно желание да бъдем одобрявани или проблемът ни някой да не ни възприема или да ни критикува по някакъв начин. Като в това да бъдем критикувани нямам предвид само в общо план, да речем, социални медии и така нататък. Нали? Това са външни хора, които понякога познаваме, понякога не. Там, нали, това е неизбежно, хейт и така нататък. Но когато става дума за близки хора, понякога да се отдалечават или пък да ни критикуват за нещо, понякога това ни заболява. Често и усещаме в другия човек неодобрението и критиката, без той дори да ни го е казал. И много често това, разбира се, ни наранява. Съвсем нормално и съвсем човешко. Всички сме хора да минаваме през подобни неща. Но истината е, че то присъства в нашия живот под най-различни форми. И в зависимост от това как го възприемаме, то би могло да има сериозен отзвук върху нашата болест или съответно върху нашето изцеление. За да можем да се освободим в действителност от критиката, това, което аз осъзнах лично за себе си, това е моя опит, не значи, че е валиден за всички останали, е, че аз първо трябваше да се освободя от затвора на одобрението на хората. Никога не съм била от този тип хора, за които е толкова безкрайно важно одобрението. Разбира се, че съм се ласкаяла като всички хора, разбира се, че ми е било много приятно всичко това. Въпреки това, вие знаете, хората, които са ме следили дълги години в социалните мрежи, че никога не съм спестявала да кажа неща, дори които са грозна част от мен и които, разбира се, са навличали гнева на хората върху мен. Така че това не ми е било проблем. Но въпреки това, тази част от живота ми, свързана с одобрението, я е имало. Тоест, тя е била онзи ключ, който, когато някой ме потупа по рамото или ме одобри, е повишавал настроението ми, карало ме да се чувствам добре, което пак е човешко и нормално. Но това е нещо, което води след себе си проблем с критиката. И е нещо, което означава, аз ти давам на теб силата ти да определяш моето настроение. В единия случай аз печеля, защото ти ми казваш нещо хубаво, потупваш ме по рамото и ми повишаваш настроението. Но в другия случай ме сваляш надолу. Затова си казах, аз искам да се науча тук психиката ми и моето същество да спре да бъде зависимо от тези външни неща, от одобрения, от критики и от всичко, което отвън човекът може да ми нанесе. Разбира се, на 100% това е невъзможно, но на 90% с воля и практикуване на съзнателно поведение и наблюдение, ние абсолютно можем да постигнем това нещо. Истината е, че това е един огромен наркотик, това да бъдем одобрени под една или под друга форма. Ние не го търсим дори на думи. То е в поведението на хората, да бъдем сред конкретно общество, да бъдем приети на определени места, заслугите ни да бъдат така написани с една шестица или да бъде говорено за нас положително. Всички тези неща, дори да ги отричаме, те са важни за нас. Но всички тези неща отнемат нашата сила, нашата енергия, защото ние мислим за тях. Как да ги постигаме, как да поддържаме това ниво, как да бъдем приети някъде и така нататък. Това е една излишна енергия, която всъщност пречи изключително много за изцелителни процеси, когато имаме физически проблеми. Поради тази причина одобрението е нещо, което аз махнах от главата си, поради простата причина, че разбрах. Когато някой му одобрява, той му одобрява заради неговото моментно състояние. Ако този човек в момента не е щастлив, ако той не е на център със себе си, той по никакъв начин няма да изрази това одобрение към мен. Напротив, вероятно ще бъде критика или неодобрение, ако той не е окей в момента със себе си. Тоест, по-скоро одобрението е свързано с моментното състояние на човека. Да не говорим, че в днешно време одобрението по-скоро дори е свързано с интереси, поддържане на интереси, бъдещи ползи от хората и така нататък. Тоест, то е много далеч от това, което ние реално всъщност сме в дълбочината си като хора. Нас ни одобряват заради конкретно поведение, заради конкретна ситуация, заради конкретно действие. Но то определен ли е ни нас като стойност и като същност и като дълбочина и като същество? Не. Значи, следователно, това одобрение нямаме смисъл от него, както нямаме смисъл и от критиката. Тоест, премахнем ли одобрението, да не сме зависими от него и то да няма никакво значение за нас, тогава автоматично и критиката отпада. Тогава за нея няма нужда да правим нищо. Когато някой нещо ни каже или видиме
неприемането в очите му, тогава за нас то просто преминава така като едно облаче през небето, без никакво значение. Много важно е за изцелителните процеси да премахнем всички наркотици. Под наркотици имам предвид следното. Аз никога не съм приемала наркотици, аз дори лекарства не пия последните 15 години за каквито и да било заболявания. Под наркотици имам предвид всичко, от което сме зависими в обществото и в хората около нас. Повечето хора ми казват, да, ма то това не е човешко. Не, истината е, че ние всъщност сме мъртви, изцяло мъртви като душевност, до момента, в който ние се храним от чуждото одобрение, до момента, в който ние се храним от външното признание, от външните добри думи, от самочувствието за това, че имаме контрол върху нещата, от признанието на хората, от потупването им по рамото ни, от самочувствието, че контролираме и печелим над превари. Всичко това е храна, която ни умъртвява на 100%. И рано или късно заболяванията идват. Истинската храна е в чистия въздух, в изгревите, в залезите, в безусловната и чиста любов към цветята, дърветата, хората, когато не сме привързани към тях, когато ние не искаме от тях поредната си доза хубаво усещане, че сме одобрени, поредната доза, че ще ни потупат по рамото. Това са наркотици. Много страшни наркотици, които в действителност не си даваме сметка как влияят енергийно и върху психиката, и върху тялото ни. Така че когато заменим тази храна на одобрението с храната на чистотата в ума си, на непривързаността, на една хубава книга, дори на хубав филм, на хубава разходка в природата, на време с ближния, но непривързани и зависими от неговото одобрение, от неговата любов, тогава ние изчистваме всичко тук. То става чисто, сърцето ни става чисто. Ние се разширяваме и реално проглеждаме, реално виждаме живота, виждаме действителността такава каквато е. Да, трябва да кажа, че това е много тежък процес за постигане. Само хората, които са преминали през него, наистина могат да си дадат ясно сметка за това, че е много тежък процес за наизчистване, но трябва да ви кажа, че цената си струва, защото много тежки заболявания понякога са резултат именно на това. Разбира се, не е задължително това да се случва и да не се случи, това не прави някого по-малко от някой друг по никакъв начин. Това са просто избори и различни пътища в живота ни и всички пътища са окей. Няма значение по кой тръгнем. Аз просто ви споделям още едно възприятие, което има изключително огромно значение в изцелителните процеси, защото тогава, когато премахнем одобрението и критиката автоматично като последствие се премахва, в действителност едва тогава ние сме минимално зависими от външното одобрение, хора, как те се държат с нас и какво правят. И тогава откриваме чистата радост, чистата любов, която започва да прелива в нас. И тези процеси на преливане започват да изцеляват всяка наша клетка, всеки наш орган, система и тъкан в тялото ни. И тогава започват изцелителните процеси. Но за всичко това е необходимо търпение, време, знания, отдаденост, постоянство, най-вече постоянство и да не се страхуваме от страданието. Пожелавам ви вълшебен ден. До скоро!